Ще го дръсна. Какво е общото между задника и сърцето? И двете могат да се пръснат от любов. Това е. И така след тази лирична тема, понеже виждам, че остават минутки, можем да чуем още една лирична тема. Не знаят какво ги чака. Не знаят какво ги чака. Дами и господа, това не е фристайл. Чек. Откъде да почна, всичко вече е писано. Сети се за сърмиксал от гладък задник, подгизнал пот, искаш го ниско долу, при това неистово и нищо не би те накарало да му мислиш много. Шляп, да го шибнеш, по-леко Ромео, ти фреш, крем карамел. Не че е дебел, но падам си по компактни дупета. Манията е пак ти ужаса. Все едно е от излят бронз и го тресе като в клип на Майк Джонс. Ма знаеш какво? Стой си сам на бара, че е като багажник на Нисан Навара. Някои неща се отварят, ако мушнеш ключа, което е тъкмо след ча. Батерапа ми е стара изгора, за разлика от вас и вашите хора са ми тръснал газа. И това е подигравка, но знам, че отдавна сте обиграни с лубриканта. Няма да те пудра грам, курво, удрям там и да те няма, бам-бам и да те няма. И това е подигравка, но знам, че отдавна сте обиграни с лубриканта. Няма да те пудра грам, курво, удрям там и да те няма, бам-бам и да те няма. Нищо по-красиво от крехки женски бутчета и за десерт поничка с вълшебна дупчица. Няма да те лъжа, скъпа, първия път е труден. Но хайде, дай дупето де. Знам, че твоите фенки са 6-ти класи. Има гадно някой да говори за секс. Така седи с тях, гледай, здраж, дръж ги за ръчичка 100%. Са в детската си най-големия играч. Но никога педагогическата. На бойното поле сме късаме кукичетата. Жло Чезар ги бълва в ритъм. Тихо, че жална ти Маргаритка. Реакция е шибаното радио. Яки сме си, вие завивате наляво. Питайте ги кой е жлъч, влизал ли им е анално. Гарантирам, винаги ги е боляло. И това е подигравка, но знам, че отдавна сте обиграни с лубриканта. Няма да те подреграм, курво, удрям там и да те няма, бам-бам и да те няма. И това е подигравка, но знам, че отдавна сте обиграни с лубриканта. Няма да те подреграм, курво, удрям там и да те няма, бам-бам и да те няма, бам-бам. И да те няма.